по-късно. Сега отиваме в Бургас. Цеца Алексова предава оттам. Цеца, здравей! Здравейте! Нормално сравнително протича изборния ден в Бургас. Особен проблем създадоха машините. Веднъж с технически проблеми, втори път затрудняват се изключително много възрастните хора, които трябва да направят измежду два избора. Иначе, заради проблеми с машина в избирателна секция в Бургас, изборния ден започна едва около 9 часа. Според едно от последните решения на ЦИК, преминаването към гласуване с хартиена бюлетина може да стане само след изрично потвърждение от ЦИК. Четири машини в Бургаска област вече са извън строя, като в три секции гласуването премина на хартия. В една от секциите, в които машината се е повредила, устройствата са две и там вотът продължава с другото. С решение на РИК, Бургас е отстранен заместник-председател на една от секционните избирателни комисии в Айтос, където заместник-председател е действащ общински съветник. Иначе към 11 часа вотът сочи 8,9 на 100. Много благодарим на Цеца Алексова и нея ще включим по-късно.